Рекорден процент на заразените с коронавирус за последното денонощие и данни за голям брой починали. Доцент Мангаров ще работи на първа линия като шеф на COVID-отделение. Аз ще спазвам всички правила, които са наложени там, но ще се опитам отвътре малко по малко да ги променя. Премиерът Бойко Борисов посрещна македонския си колега Зоран Заев за първото по рода си съвместно домакинство на България и Република Северна Македония на Берлинския процес в София. Какво си казаха на фона на оттегнатите отношения между двете страни? Голям пожар в село Катуница, Пловдивско, горя фабрика за преработка на плодове. Възникването на пожара е станало следствие на товарно-разтоварни работи. Какво показват данните за въздуха в района? Има ли опасност за хората? Това са късните новини по света у нас. Рекорден процент на заразени с коронавирус за денонощие и данни за над 100 починали. Здравното министерство обсъжда нови мерки. Болниците се преструктурират само за лечение на COVID, правят червени зони в поликлиниките. След разговор с здравния министър, доцент Мангаров, който се прочу с радикалните си позиции за добиване на стаден имунитет и срещу строгите мерки за превенция, стана шеф на COVID клиника. Трябва ли децата да ходят на училище при тази ситуация? За сега различни решения в различните градове. И днес увеличение на заразените за последното денонощие. 43% от изследваните са положителни. От направените 8826 PCR теста, 3816 души са носители на вируса. Данните на единния информационен портал показват и рекорден брой починали за денонощието – 106 души. Здравният министър обаче обясни, че числото е толкова голямо, защото в системата са въведени случаи на починали не само за последните 24 часа, а и за няколко дни назад. Има 875 нови оздравели. На този фон здравните власти обсъждат затягане на мерките за превенция. Сред предложенията – нощните заведения остават затворени до края на ноември, а за останалите да бъде въведен вечерен час. Все още не е ясно дали гимназистите в цялата страна ще се върнат в училище след 12 ноември. Училищата да минават онлайн, ако в тях има 20% заразени ученици, предлагат здравните власти. Другото решение, което ще въведем, е децата, в които не ходят на училище, и другите, които държат да посещават големи търговски обекти тип молове, да бъдат задължително с придружител. Това са техните родители. Мярката вече е въведена на места. Идеята е да обхване цялата страна. Предвижда се, освен хора над 65 години, право да пазаруват в зелените коридори и да получат и хронично болните. Обсъждаме също така тези коридори дали да бъдат сутрин от 8 до 10 часа или да бъдат в следобедните часове от 2 до 4. Ще проведем тези разговори с магазините по-специално за хранене, големите вериги, за да вземем най-доброто решение, което да бъде в полза на тази група. Нощните заведения остават затворени до края на ноември, а за останалите се предвижда вечерен час. Идеята е те да работят до 23 или 23.30 часа. До дни се очаква експертна оценка за чувствителността на бързите антигенни тестове. Дали резултатите от тях при наличие на симптоми да бъдат считани за алтернатива на PCR-ите, да попадат в информационната система и да служат за база, върху която ние да извършваме изолацията и карантинирането на граждани. Ангелов увери, че места за лечение на COVID в столичните болници има. Предвижда се и разкриване на още легла в София. Големите лечебни заведения ще бъдат преструктурирани така, че да покрият не по-малко от 50% от капацитета на лечебните заведения с болнични легла, за което те ще получат и допълнителен финансов ресурс. Той ще бъде в размер на до 50 милиона лева за месеците ноември и декември. Министърът видя как работи координационният център в София. Разговарял е и с ръководството на инфекциозна болница. Проведох разговор с доцент Мангаров още вчера и така лично съм го помолил активно да се включи в битката за коронавирус. Единственото ми изискване е да спазва строгите противоепидемични мерки.
Мангаров сам поискал да работи на първа линия и вече оглавява COVID-отделението на инфекциозна болница. Всичките тези мерки с забулвания, с това са в значителна степен безсмислени. Аз ще спазвам всички правила, които са наложени там, но ще се опитам отвътре малко по малко да ги променя. За да не загубим играта, в битката с коронавируса трябва да влязат и медиците от доболничната помощ, обясни Мангаров. Към другата водеща тема днес, лидерите на Западните Балкани подписаха декларации за общ регионален пазар и за зелен дневен ред. Това стана по време на първо порода си съвместно домакинство между България и Република Северна Македония на Берлинския процес в София. След втори отрицателен PCR тест, премиерът Борисов прие лично своя колега Зоран Заев и потвърди категоричната ангажираност на страната ни за развитието на Западните Балкани. След като посрещна в София премиера на Република Северна Македония пред европейските лидери и тези на страните от Западните Балкани, министър-председателят Бойко Борисов заяви, че има голяма символика в съвместното домакинство на Берлинския процес от държава членка на Евросъюза България и държава от Западните Балкани, Република Северна Македония. За Борисов това е потвърждение на категоричната ни ангажираност за развитието на този регион. В тази среща носталгията ме обхвана, защото само преди една година в центъра на София, по време на нашето председателство, канцлера на Германия, президента на Франция, премиера на Великобритания, всички президенти от Балканите, всички лидери до един, дойдохме, обединихме се и дадохме пътя, перспективата за Балканите като цяло, не само за западните. Борисов е категоричен, че всички средства, с които Евросъюза ще подпомогне региона на Западните Балкани, дават огромна възможност за развитие на инфраструктурата и свързаността във всяка една сфера. Лидерите на Западните Балкани подписаха две декларации. Първата е за общ регионален пазар, който има за цел да свърже икономиките на страните от региона. Изискването към тях е да проведат реформи, а целта – Западните Балкани да станат по-привлекателна инвестиционна зона. Колкото може повече, това около 20 милионно население на Балканите, да бъде с много по-високи доходи и да го задържиме в този регион. Поздравявам ви за прогреса по създаването на общ регионален пазар, което на практика в тези времена, когато всички икономики усещат натиск, това е важно и окуражаващо послание. Берлинският процес е свързан с преодоляването на различията и на наследството от миналото. Надявам се, че този процес ще продължи. И канцлерът на Германия и премиерът Борисов изразиха задоволство и от подписването на декларация за зелен дневен ред за страните от Западните Балкани. Страните членки на Европейския съюз твърдо имаме план. 50-та година нула емисии. И другото би било нелоялна конкуренция. Така че им благодаря, че още от сега действат по-европейски. Изводът на премиера на Република Северна Македония е, че се влиза в нова фаза на сътрудничество. Сите ние се съгласихме дека треба да ги напредиме нашите напори за допълнителен реален напредок во реформските процеси, како и да се напреди регионалната економска соработка и да се постават темелите за одржлив раст. Само интегриран и поврзан регион може сигурно да чекори кон Европската унија. Визијата на акцијскиот план за заеднички регионален пазар и зелената агенда го покажуваат вистинскиот правец. По темата за отношенията София-Скопје по пътя на Република Северна Македония към Евросъюза, дипломат номер 1 на България заяви, че повече от година страната ни настоява за по-интензивно изпълнение на договора за добросъседство. Ние искаме да видим всички наши притеснения, всички наши опасения, че договор не се изпълнява в преговорната рамка. Искаме да видим договорката за езика, искаме да видим ясен текст, че те няма да имат претенции за малцинства, искаме да видим хоризонталния критерий на добросъседство. Има такъв общ текст, но ние сме предложили засилване на тези текстове в преговорната рамка. Пандемията от коронавируса също беляза днешната среща на върха. Лидерите отбелязаха и предизвикателствата пред държавите за защита на хората и икономиките.
Продължаваме с коментар по темата. Българската страна няма да отстъпи от рамковата си позиция от 9 октомври миналата година. Това заяви вицепремиерът Красимир Каракачанов след днешното посещение в София на Зоран Заев. Каракачанов съобщи, че се е състоял разговор, в който са участвали министър-председателя Бойко Борисов и външния министър Екатерина Захариева. Коментарът на Каракачанов дойде след като тази вечер с военен церемониал беше открит паметник на Гоце Делчев в Самоков. Обяснихме на нашите колеги от Република Македония, че не можем да направим никакъв компромис с въпросите свързани с българската история, с идентичността на българския герой и с идентичността на всички онези хора, които общо наричаме част от общата ни история. От тук нататък всичко е в ръцете на колегите в Скопие. Макар и няколко дни до края на процеса, до петък, те имат възможността бързо да коригират всичко, което до момента са пропуснали и да видим дали това ще е достатъчно за началото на преговори с Република Македония. Инициативата за паметника е на общината и е започнала преди няколко години. През 1897 година Гоце Делчев създава Македонски революционен кръжок в Самоковското железарско училище. По-късно той няколко пъти посещава града при подготовката на Илинденско-Преображенското въстание. Голям пожар в село Катуница Пловдивско, горя фабрика за преработка на плодове, няма пострадали. Работниците в предприятието и живеещите в къщите наоколо бяха евакуирани. Докъде стигна гасенето и има ли опасност за хората? Според хората в района, минути след 13 часа в Катуница се чул силен гръм, а веднага след това над фабриката за преработка на череши се разнесъл и черен дим. За секунди. Облаци, нищо повече. Тъмен дим. Работниците са били евакуирани за минути, а на място изпратени 8 противопожарни коли. Възникването на пожара е станало следствие на товарно-разтоварни работи. В момента не мога да кажа, че е станал взрив. Запалили са и са горели твърди горими вещества и материали, като полиетиленови и полипропиленови бидони, които са намерили на открита площадка. Горят материали, с които се преработват плодовете. Това са спирт. Спиртът е позициониран в бидони. За голямо съжаление, пожара е голям. Хора няма вътре. И това е най-важното нещо. Щетите за фирмата са големи. Изгоряли са два камиона. Единият е на логистична фирма, другия е собственост на фирмата. Плюс склад за готова продукция, най-вероятно почти целия. Не можем да кажем колко е. И хладилна база, също не можем да кажем колко са щетите вътре. Фабриката за преработка на плодове е собственост на италианци, които от години живеят в България. Работниците са категорични, че във фирмата се спазват всички мерки за безопасност. Недоумяват как е станал инцидента и не крият, че са притеснени за работата си. Доста хора работим тук. Как няма да има? Кой не е притеснен, ако стане нещо, останем без работа? От екоинспекцията в Пловдив призоваха хората да останат по домовете си и да затворят прозорците. Специална мобилна станция следи дали въздухът е замърсен, а екипи на пожарната ще останат да дежурят цялата нощ в предприятието. Кои гимназиални училища ще продължат с дистанционното обучение и след 12 ноември, четвъртък, ще решават областните координационни щабове спрямо конкретната ситуация по места. Става въпрос за коронавируса. Заместник-министърът на образованието Таня Михайлова коментира темата в дискусия на предаването Референдум тази вечер. Защото заболеваемостта е различна в различните области и като динамика. Поради тази причина всяко едно училище ще има достатъчно време в тези щабове си началниците на регионалните управления на образованието, така че много ясно ще и много бързо ще стигне информацията до учениците. Ще има ученици, които ще продължат само в четвъртък и петък дистанционно, но от понеделник ще се върнат в класните стаи. Утре предстоят още съответно заседание на областни щабове, така че информация ще има, но ще има и такива, които ще продължат малко повече в дистанционна форма. В Пловдив решиха и от утре до 22 ноември учениците от 6 до 12 клас ще учат онлайн. Децата от 1 до 5 клас ще продължават присъствено обучение. Броят на заболелите в останалите 17 общини е по-нисък и всеки директор ще решава според ситуацията.
Над 1050 са заразените или карантинирани ученици в Пловдив. Близо 140 са учителите в болнични. Тъй като децата до 12 години не могат да са сами в къщи, в дистанционно обучение за сега излизат само учениците от 6 до 12 клас. Самите директори да поемат управленската си отговорност и да преценят дали се налага обучение в електронна среда за ученици от 5 клас и за по-малките. Всички пловдивски училища са напълно обезпечени технически и още от 2019 година работят с облачни платформи, заявиха от общината и препоръчаха да се правят повече проекти и да се работи на групи. Онлайн видеоконферентна връзка през един цял учебен час не е дистанционно обучение, от това няма абсолютно никакъв смисъл, освен ако не искаме да ни боли главата по обед. С 2 седмици се удължава действието и на всички други противоепидемични мерки в града, а екипи на Общинския инспекторат и на полицията тръгват на масирани денонощни проверки за спазването им. Общинските поликлиники във Варна ще помагат на болниците в битката с COVID-19, за да се облекчи натискът върху здравната система. 3 от поликлиниките в града ще открият COVID-зони. Към ДКЦ-тата ще се насочват пациенти с респираторни оплаквания или с симптоми за коронавирус, но само по препоръка на личните лекари. Диагностично-консултативните центрове Чайка и Аспарухово ще обслужват пациенти със съмнение за COVID през делничните дни, а ДКЦ Света Клементина само през почивните. Хората задължително трябва да се консултират с личния си лекар, който единствен ще може да ги насочва към специалистите в поликлиниките. Пътят е следния. Първо лекаря преглежда и после по преценка на лекаря се прави тест или друго изследване. В поликлиниките работят различни специалисти, които ще консултират пациентите със съмнение за COVID-19. Ръководителят ще организира тази дейност. Ще има възможност за образно изследване рентген, за клинична лаборатория и, разбира се, бърз тест, който ще се прави на място в кабинета. С разкриването на червени зони в поликлиниките ще се разтоварят големите болници в града. Молявам всички граждани, ако не е наложително да не претоварят болницата, тъй като се оказа, че има и доста такива, които се нуждаят повече от психолог, според мен, отколкото от болнични лечения. Управители на ДКЦ-та са притеснени, че все още не е ясно кой ще плаща изследванията на пациентите, консултирани в COVID-зоните. Утре Европейската комисия ще договори 300 милиона дози от ваксината срещу COVID-19 с фармацевтичните компании Pfizer и BioNTech. Ваксината показа добри резултати в третата фаза на клинични изпитания. Предварителен договор за доставка на ваксина за всички страни членки на общността беше сключен още през септември. Оптимистичните прогнози обаче сочат, че ваксината ще стигне до хората не по-рано от май до година. До тогава в Европа продължава затягането на мерките срещу разпространение на заразата. След първоначалната еуфория от постижението на Pfizer и BioNTech, британски учени предупредиха за трудности при доставките на новата ваксина срещу коронавируса. Тя се съхранява при температура от минус 70 градуса по Целзий, която е трудно постижима за медицинските заведения. За сметка на това, германската компания обяви, че ще предлага бъдещия продукт на цени доста под типичните пазарни нива с оглед на ситуацията в света. Европейската комисия разработва планове за доставки на ваксина във всички страни от Евросъюза дълго преди появата на този продукт с доказана 90% ефективност. Всички ще имат достъп до него, увери днес здравният министър на Испания. Изчислихме, че през май ще може да се ваксинират испанските и европейските граждани. Дозите ще бъдат разпределени навсякъде, поравно и в зависимост от населението на всяка страна членка. За сега в Словакия продължава скринингът на населението с бързи антигенни тестове. И днес са разкрити пунктове в 27 града. Кампанията има успех. Новите случаи на зараза са намалели двойно. И докато някъде отказват да носят маски, във Франция ученици и учители протестират с искане за по-сериозни мерки срещу заразата. Ние се боим за здравето на нашите родители, братя и сестри. Аз съм тук, защото не искам да заразя никого. Край гимназия в бретонския град Сен-Назер се стигна до стълкновения между демонстранти и полиция. Европейският парламент и Германското председателство на Съвета на Европейския съюз постигнаха днес компромис за следващата многогодишна финансова рамка на Съюза за периода 2021-2027 година. След 10 седмици на интензивни преговори Европарламентът успя да договори 16 милиарда евро повече за засилване на водещите програми за справяне с пандемията от COVID-19. Преговарящите се разбраха и за новите собствени средства на Съюза.
Многогодишната финансова рамка трябва да бъде окончателно одобрена от парламента и държавите членки. У нас митинг-протест пред Здравното министерство тази вечер. Организатор на демонстрацията беше политическа партия АБВ, а основният мотив за недоволството на протестиращите бяха неадекватните, както ги наричат, мерки и решения на управляващите във връзка с пандемията. В протеста трябваше да участва и доцент Атанас Мангаров, но беше прочетено обращение от негово име. За кратко напрежението ескалира, когато към протестиращите се насочиха хора, които подкрепят мерките на правителството. Бързата реакция на полицията предотврати по-сериозни сблъсъци. По-късно протестиращите пред Здравното министерство се присъединиха към тези пред триъгълника на властта. Както всяка вечер, после беше блокирано и движението на булевард Дундуков и Орлов мост. Завършваме с кино. Най-новият български филм потегля към зрителите на прага с режисьор Лъчезар Петров. Екипът успява да заснеме и завърши филма преди COVID-пандемията. Казва, че днес е двоен празник заради премиерата и защото един независим проект изгрява на екран. Само за 15 снимачни дни през 2019 се ражда екранната история на прага със специалното участие на Ники Сотиров. Филмът ни отвежда в невидимите стаи, в които се крием със страховете, грешките и рисковете. Би бил успешен за мен, ако успея да накара повече хора да поразсъждават, да помислят над себе си, над живота си, ако събуди въпроси. Доста е провокативен, между другото. Аз мисля, че така ще предизвика дискусии, ако успеят доста хора да го видят. Животно. Героите ще попаднат в капан, в който спомените са изтрити и не знаят дори имената си. В главната роля влиза Борис Кашев, партньорство с Анастасия Левордашка, Марина Георгиева, Божидар Попчев и Калоян Лоучев. Чипс. Открих силата да провокирам себе си. Всъщност това се корени сценария на филма, това идеята. Провокацията на самите нас, избора, който правим в тежки ситуации. Филмът на прага залага много посоки, от които зрителят може сам да избира. И както казва ключовият герой, истината е връх, до който сам трябва да стигнеш. Това беше по-важното от изминалия ден. Новините в развитие и още теми на сайта ни. Спокойна нощ.